Ние трябва да се сетим поименно за всички, които ни обясняваха, че не трябва да строим Белене, защото никога няма да ни трябва. Тези хора са престъпници към българската енергийна и национална сигурност. Мартин Димитров, Радан Кънев, да не ги споменавам всички. Но много е важно да си дадем сметка, че освен с режима на тока, ние ще се сблъскаме с много по-скъпа енергия, защото ще бъдем принудени да введем в експлоатация другите блокове от Марица 2 и да купуваме. Тоест, хем ще бъдем подложени на режим на тока, защото няма да има и кой знае колко да купуваме, защото енергията в региона като цяло не достига, но вредните емисии, които ние плащаме незнайно на кого, Турция не ги плаща, Сърбия не ги плаща, но ние ги плащаме, оскъпяват тока в Марица 2. Ние продължаваме да не искаме да видим, че Марица 3, американската централа, затвори и изхвърли 550 души на улицата и затова си мълчат всички, начало с синдикални и работодателски организации, начало с правителството. Ние не искаме да видим, че ние плащахме благодарение на престъпния договор на Иван Костов за Марица 1 и Марица 3 вредните емисии на тези две централи и поставихме в унизително отношение Марица 2, т.е. ще имаме режим на тока, но сметка на това ще плащаме по-скъп ток. Това е темата, с която трябва да започва и да завършва деня на това Народно събрание, което като че ли седри крачки върви от първия към последния си ден.